Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли в моят канал. Днес ще ви покажа подаръците, които получих за Коледа. Както виждате, тук има супер нова турбички. И честно да ви кажа, някои от подаръците даже аз не съм ги виждала, защото знам какво има в тях, но не знам как изглеждат. Въобще не съм ги пипала нито въобще. Ще започнем поред. Както ги получих, така ще ги отваряме. Абонирайте се за каналът ми и задължително се абонирайте за каналът ми. Също така можете да последвате инстаграмът ми, който те е долу в описанието, както и ето тук. Също така, ако сте новички, имах влогмас. Не забравяйте да го изгледате, ако ви е интересно, естествено, как мина целият ми декември, наистина минето така. Не се знам как се случи, но все пак. Ще сваля тази гривна, защото много ми дрънка на главата и се нервям. Така. И така, започваме поред, както казах. Първият подарък, който получих, беше на размяната на подаръци на танците с момичетата от тренировките. Решихме, че ще си разменяме подаръци. И ето го красивият подарък, който получих. Опитах се да запазя опаковките колкото се може повече. Опитах се да запазя и храната в подаръците, но, как да ви кажа, беше съблазнително. Беше много съблазнително и някои от нещата отсъстват в тези пакети, защото, как да ви кажа, обичам да ям, така да ви го кажа. И всички решиха, че ще ми подарят сладки неща, което означава, че аз ще ги изям на първата минута. Опитах се, сдържах се, колкото мога, просто колкото мога. Това беше от мен, съжалявам. Отваряме подаръка. Този подарък ми е от Вели. Първото нещо, което имаше в този подарък, беше писанцето от нея, което беше много миличко и много сладичко и аз наистина си пазя всички. Просто много ви благодаря за този подарък. И подаръка, който виждаме вътре, е тази прекрасна, чакайте да не ви шуркам, прекрасна палитра на Revolution, която още не съм използвала само и заради вас, защото исках да ви покажа, нали, подаръка. Но наистина много нямам търпение да я използвам, просто е уникална и имам чувство, че ние с нея имаме телепатия, защото аз исках да си я взема и на следващия ден тя ме я подарява. И аз бях, окей. Ето ги цветовете, наистина са брутални, не знам какво виждате, какво не виждате, но все пак ето така изглежда палитрата, наистина е уникална. Ще видите в някое инстаграм видео. Между другото, само да кажа, аз в момента си правя супер голяма реклама, но никой не е забранил, така че в инстаграм започнах да качвам видеа, в които показвам как се кремирам и някакви по-странни неща правя в този инстаграм. Ще ви покажа подаръците, които получих в училище с моите най-добри приятели. Решихме, че ще си разменяме помежду си подаръци. Ние сме 5 човека и всеки получи по 4 подарка, така да се каже. Ще започна с... Подаряваха ми 2 момчета и 2 момичета. И сега ще ви покажа какво ми подариха. Първият подарък, който ще ви покажа, е от Янчето. И наистина, този подарък, като го видях, бях много щастлива. Наистина е уникален и страшно много ви благодаря за този подарък. Първо ще ви кажа, че вътре имаше и едно яйце на киндер. Обаче това яйце на киндер беше изядено още по пътя към вкъщи след училище. Така че яйцето вече го няма. А подаръка, който получих от нея, е ръчно изработена картина с едно парсенце, което се къпе. Това е ушито, т.е. просто, наистина, тази картина е уникална и ще застане някъде ето тук на моята стена. Тази е стената, която съдържа... Тази стена съдържа всичко най-интересно и просто най-значимо за мен, така да се каже. Така че и това ще влезе на тази стена. Скоро ще го закача и страшно много ви благодаря за този подарък, наистина, просто уникален. Махаме турбичките. Следващия подарък е на Елица. Отново вътре имаше сладки неща, но... първото сладко нещо, което все още остана при мен,
са киндерчета, които са адски вкусни и наистина обожавам киндер. И второто нещо, което имаше вътре, беше шоколад Милка с бомбони. Между другото, до сега не бях виждала такъв и много ви благодаря, изядах го на момента просто. И главният подарък беше просто наистина голямо... Много се очудих на този подарък. А то е, че тя ми подари всичките очни линии, всичките шарени очни линии на NYX. Просто мечтаях за тези очни линии, откакто въобще се занимавам с това да си гримирам и така нататък. И просто като разбрах, че съществуват такива очни линии, наистина адски много ги исках. И тя го знаеше, но не очаквах, че ще ми вземе всичките. Наистина страшно и благодаря, всичките цветове уникални са наистина. За тези подаръци просто всички са толкова милички. Следващите два подаръка са от най-добрите ми приятели. Упси! Така, двата подаръка от най-добрите ми приятели и не знам как, даже дали сте наговаряли да ги опаковат по почти еднакъв начин. Този се опитах да го отворя така, че да не разваля, нали, да не разваля опаковката, но както виждате не ми се получи. И този подарък е от Сашко, който ми подари тази прекрасна кукла на Powerpuff. Просто... Блосъм, обожавам я, обожавам я, наистина обожавам. И ще ви разкажа една предистория, защо Сашо ми подари тази кукла. Аз, Елица и Яна, се смятаме, ние мислим, че приличаме на трите момичета Powerpuff. И Елица следователно е зеленото момиче, Яна е жълтото момиче и аз съм Блосъм, рижевото момиче. Не знам защо, но явно ме изкараха леко рижева. И Саша ни подари на трите тези прекрасни куклички. И наистина сега тя ще седи на моето прекрасно легълце. И да, много е сладка. Трябва да си направим обща снимка с тези куклички. Наистина много се радвам на този подарък. И следващият подарък е от Тедо, който, така, не искам да късам талко по-късно. Както ви казах, момичетата получиха от другите две и аз получих Блосъм. Това е статуетка, толкова е красива. Боже, обожавам я. Обожавам я наистина. Благодаря и на него. Много е сладко. И батерията ми пада. Добре, продължаваме нататък, докато батерията не е паднала. Следващият подарък, който получих, беше от Леля ми и това е незесер на мак, в който се съдържа молив, гланд и червило. Наистина уникален подарък и ще си го използвам със сигурност. Аз много исках такъв незесер, така че ето го, пристигна при мен, получих такъв незесер. Следващият подарък е една малка част от подаръка ми от мама. Те бяха разделени подаръците и опитах се да запазя опаковката, но както виждате, не ми се получи много. В това пликче имаше два чифта хълки. Едните са неонови жълти, другите са златисти и са направени като двойни хълкички. Наистина са много хубави и аз просто обожавам хълки и тя го знае, затова ми подари тези хълкички. Следващото нещо, което имаше в това пликче, беше такава маска, коледна маска, която е като Рудолф, когато си сложиш, е напечатано лицето на Рудолф. И скоро време ще си я направя, докато не е минало още Коледа и така нататък. И вторият подарък от мама, в който буквално в влог 24 изпаднах в шок, когато го видях, защото аз наистина много исках тази палитра. Тоест, въобще марката е просто уникална и винаги съм искала да получа нещо от нея. Получих, хора, получих тази прекрасна палитра, която има просто уникални цветове. Наистина уникални цветове, просто ги погледнете. Уникална е, обожавам тази палитра. Аз просто гримове като видя и шока ме удря прекалено много. Тук имаме едно маничко подаръче, което получих от братовчедите ми. Също така те ми подариха много храна, която е в хола и мама не ми я дава естествено.
Но все пак получих това прекрасно пръстенце и играчка за Елхата и ще си го закача. Сега ще отида да го закача. Батерията реши, че окончателно ще падне, затова имах кратка пауза, в която отидах да ям. Следващото нещо, което получих, е подаръкът от сестра ми. Само по тръбичката можете да разберете, че просто... Браво! Браво! Браво, Маги! Ти си топа! Добре, сега красиво да я вземем и да ви покажа какво получих. Ето, торбичка на Sephora, така, остава тук. Отваряме. И първото нещо, което виждаме, е палитра на Анастасия. Beverly Hills! Второто нещо, което виждаме, е... Fenty Beauty. Гланцовете. Лимитираната колекция гланцове. Просто... Така. Ще започна с палитрата. Цветовете са брутални. Просто брутални. Така. Сега глосовете. Погледнете тази прелест. Това са просто най-уникалните неща на този свят. Уф! Хора. Обожавам глосове. Обожавам ги. Обожавам, обожавам, обожавам. И останаха двата най-големи подаръка. Ще започна с този. Този подарък е от дядо Коледа. Остави ни го на терасата. Малко подрани, защото ни го остави на 24-ти, но все пак. Какво отваряш? Така. Започваме с първото нещо. И естествено, дядо Коледа ме познава, много добре ме познава, още от малка ме познава и ми носи винаги нещо шоколадово. Така че имам си храничка. Нещо, което аз му поръчах и наистина много исках, защото искам да бия тати на... Поне веднъж искам да бия тати на Монополи. Затова му поръчах тази игра Монополи, която е с някакви нови карти и утре ще я разучаваме и ще играем. Ще бъде много забавно. Общето Family Time и така нататък. Също така в тази турба имаше две органайзерчета, които са такива блестящи, квадратни са, разпъват се по този начин. Ето така. И дядо Коледа знае, че... Тоест, дядо Коледа явно е видял, че съм си подреждала стаята и ми направи наймек да подреда още повече. Така че, да. И... Подаръкът, който, как да ви кажа, дядо Коледа просто иска да постигна целите си, затова ми подари книга, която се казва Моите цели. Да. Остана последният подарък, който, как да ви кажа, той ми е от мама и тати и този подарък наистина много-много дълго го исках и много-много-много-много ми трябваше. Сложих го в тази голяма турба тук, защото подаръка наистина е... Така, първото нещо, което много от вас знаят вече за този подарък, защото гледаха... Сигурно са гледали моя влогмас, но все пак за тези, които знаят... Първото, което има в този пакет е Magic Mouse. Най-големият подарък... Звездата на това шоу е макбука. Имам макбук, хора. Ето така изглежда. Наистина е уникален и много се радвам. Еми, това бяха всички подаръци. Наистина са адски много. Наистина благодаря на всички за тези подаръци. Пожелавам ви една прекрасна 2020 година. Надявам се всичките ви мечти да се сбъднат. Ако видеото ви е харесало, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми, поставете камбанката. Ще се радвам, ако направите. Много го оценявам, наистина. Много ви благодаря за цялата подкрепа. Чао!